Идвам един момент. Кой е? Николай Петров, трето района. Опш. Не бързай, не бързай. Господин защитник на Вселената, какво става? Какво се случва тук? Ами, нищо, имам гости. Купонч, да приключва на момента. Но как така? Знаете ли колко е часа? Ами, не знам, рано е. 3 минути след 10. Ами, възможно е, щом казвате. Ще може да влеза само защото е малко студенчко навън? Разбира се, че не. Няма, ние вече каза. Ама аз не съм казвал да. Ще помоля да напуснете. Наркотици има ли тук? Ама какви наркотици? Алкохол? Как така алкохол? 10 часа сутринта е. Всички си изкарат лични карти. Хайде, изкарайте ги да ги видя и да ми рясна. Какво става тук? Това не е ли малко Иди да ми своеволно? обясняваш. Много добре си знам работата. Аз съм длъжностно лице и съм длъжен да проверя. Заповедта къде е? Тук има ли нещо? Ами, якета. Да не криеш някой нарязан на парчета тук. Какво ли има? Нарязан ли? Какво е това, пица ли? Ами вечерята ми от снощи. Да не е с някакви наркотици в нея. Мисля, че прекалявате. Я дай пробвам. О, не ви я препоръчвам Дай. със сигурност. Това си е на ваша отговорност. Това ще го занесе за експертиза в лабораторията. Ела. Братле, какви говори този? Нямам идея, сега идвам. Какво става тук? Но моля ви, това е кухнята ми. Това растение? Кое? Това растение какво е? Ами не му знам името. Това не биде Мери. В смисъл? А? Не разбирам какво ми говорите. Как нали щяхте да я носите за експертиза? Тихо, скъпа. Ти не се бърка в работата. Дай го пликче да я приберем. Дай там някаква турбичка и... Тук, какво слушаш? Ма, какво слуша? Това е микроволновата. Да няма тук нещо, което е незаконно. Казвай бързо. Естествено, че няма. Момче, последен шанс. Просто ако имаш нещо в Ама- тебе, кажи, дай го, що ще стане по-лошо. Не знам за какви не мислите, но няма нищо тук. Тя престояла. Ами от снощи е. Това хладни оръжия ли са? Кухненските ножове. Добре. Колеги, трябва ми подкрепление. Тук има доста оръжия в този апартамент. Веднага изпращаме екипи, след малко ще са при вас. Разбрано. А това? Някакъв нов вид жълто ли е? Я виж. Обикновен слънчоглед. Я виж ти. Какъв прашец е това? Почваме да изсъхва нормално. Ти малко слушам. Свържете ли с Фебера? Момент. С кое точно? Главният директор. Секунда. Ще ни трябват хеликоптери. Колко да пратим? Поне два. На път са. Окей, колеги. Включваме. За какво ви е това Искам всички по подкрепление? местата! Ами ние не сме мръднали като цяло. Брат, какво прави толкова? Не знам, братле. Това чехите на някой труп ли са? Моите чехли? Но защо ги ритате? Хубаво, ще ми кажете ли? Хо-хо! Колега, ние някаква химическа лаборатория ли имаме тук? Препарати за почистване? Ако това според вас е лаборатория, мисля, че всеки притежава такава от дома си. Ще трябва да те закупчуем за 72 часа. Моля? В каква връзка го правите това? За убийство и за